Каква е яд? Затворили са магазина на СФР тук. А мацката беше много готина в магазина. И иначе не дават такова. Карти такива на СФР. Мангасър. Аз пак дал неща с тези слова, да не мигат. Преди се минаваше по този път долу, нали? Помните? Снимал съм много пъти. След 15 км е мой ранс, Лонс е след 54 км. И то 54 е ако минеш по спускането. Ако обиколиш, оттам са още 7-8 км горница. Ма, аз сега ще мина, ей тия нинджи. Така си карат забърдени, само очите им се виждат. Come on.
Нека, то дали не е късан. Това три ли е с четири въртили? Много странно ауди. Малко като А3, а е с четири върти. Аз мислих, че А3 само с две върти. Минутно клипче, тук от Ойонакс, посока Лонс Ле Солниер. Така. Абе, весело.